Атанасов с Фиат Уно. Това са първите два участника в клас С. След това да се готвят номер 5 Даниел Живков, Лачо Делта, и номер 21 Иван Стоянов. Номер 9 Волен Василев в автомобила на Drag Power Team, който за последен път ще бъде управляван от член на Drag Power Team, защото той вече е продаден на нов собственик. Номер 19 Дилан Тарасов в левия състезателен коридор. Това старт за Дилан Тарасов в левия състезателен коридор. Бърза вратата, ма! И така 11.285 време, което е